Ей, гледай ги тия двамата. Яко е за стъпа и няма пускане. Души на оближване и само църчи. А тези красоти моите познаваш ли ги? Ето това красиво нещо. И другото красиво нещо. Познаваш ли ги? Те много красиви, мамо, да знаеш. И мъркат, и мъркат, и мъркат. Еки тия. Тая се е проскубала. Само се ходи, тък му чисти туалетното, отива и пак се направи цялата в прах ляк. Нарочно на то, само е дебни и направо няма изпуска. Погледни го. Ей, красивичо. Ето, айде. Спокойно, няма да я пипам. Глей го, как седи? Да не взема да ме пипна. Ей, такив. Пак косморадзи. И много се скуби този сивец. Тък му изчисти се пак. Глей кова ста. Голяма любов, голямо чудо. Ай, това е моята любов. Тук е моята любов. Това е моето момиченце. Чакай, подхапва и я скуби, цялата е проскубал, та черната. Според мен и сивата е проскубал, защото много сиви косми. Или от него, или от сивата, не знам. Всичките са горе-долу еднакъв цвят. Тигре, ето те, любов моя. Много те обичам и тебе. Добре. И тебе. И тебе те обичам. И тебе те ви обичам. Няма да ви остават без погава нито едната.